Пътят на душите. Измерения. Първо и второ измерение. Минерали и растения. Някои души избират да отделят части от себе си под формата на минерали и растения от първа и втора плътност. Личността може да вложи част от себе си, част от своята енергия, но не да се въплати. Въплъщението е цялостно влизане на личността в тяло с друга форма. Тук всяка личност може да изпрати част от своята енергия във всяка форма. След това формата започва своя опит на Земята по естествен за нея начин, като възприема всичко така, както и се полага. Когато влага енергия, човекът не може да стане камък или животно. Той просто добавя своята енергия към тази, която е в камъка или животното, смесвайки част от жизнената си сила с тяхната. Трето измерение. Това е планът на триизмерното възприятие, в който в момента пребиваваме и ние. Тук съществува разбирането на Бога в материята. Към трето измерение се отнасят и първо и второ, защото светът от първо с времето развива растителния живот и става свят от второ измерение, а светът от второ развива животинския живот и става свят от трето измерение. Световете от трето се развиват в светове от четвърто и така нататък. Душата е светлинна енергия с много по-висока честота на вибрация, отколкото материята. Затова преминаваме през материята с това тяло. Тялото е точно за това. То, чрез своята плътност и сензорни органи, позволява на духа да възприема, усеща и взаимодейства с материята. Физическото тяло от трето измерение е разделено на полярности – мъжка и женска. Съзнанието на човека от това измерение се развива въз основа на инстинкти за размножаване, преживяване, съперничество и т.н. Имаме физическо тяло, пригодено да възприема реалността на трето измерение. Имаме емоции, чувствителни рецептори, които създават опитностите на трето измерение. Имаме и ментално тяло, което формира образи, идеи, концепции и модели. Опитът за оплътняване на част от душата, за да бъде изследвано трето измерение чрез биологична същност, е бил толкова травмиращ, че душата фрагмент е започнала да вярва, че е тяло и забравя, че е духовно същество. Губи любовта и вярва, че щастието е в материалния свят – пари, коли, имоти и т.н. Плътността в трето измерение е тъмна не поради гъстотата, а поради липсата на любов. Пътят на душите. Измерения. Между трето и четвърто измерение. Във висшите светове се намира измерение, което ние наричаме чистилището. Това е преход към висшите измерения. Астрален свят, най-пряко свързан с Земята. Всички процеси тук се отразяват първо в него. Той служи като филтър между Земята и по-финните енергийни зони. Всяка душа престоява различно време на това място, в зависимост от количеството негативна енергия, от която трябва да се освободи. Астралът е сложен свят от различни зони. Между въплъщенията душата може да се издигне с 1, 2 или 3 нива. Това зависи от нивото на осъзнаване и уроците, които има да изучава. Нашето съзнание определя нашия опит. Твоето обкръжение е отражение на това, което чувстваш вътре в себе си. И след смъртта автоматично те привлича тази област на духа, която отразява съзнанието ти. Ако душата не се е развила достатъчно, за да се движи към следващото измерение,
отново ще се върне като енергийна форма на астралните или етерните сфери и ще пребивава там, докато наново се въплати в друго тяло. Астралните планове се състоят от множество поднива. Долните области често се описват като ад или демонични сфери, а горните включват области на небесно блаженство и спокойствие, където хармонията се разгръща в пълна сила. Пътят на душите. Измерения. 4-то измерение. Това е планът на любовта. Тук всички души живеят на нивото на светлината и изпитват голяма любов, но все още нямат способността да я изразят. Душата от 4-то измерение като тази от 3-то, но с много по-развито съзнание. Душата разбира, че съзнанието създава реалността и сама формира своята реалност, като избира съзнателно събития и ситуации в живота си. Тя осъзнава, че притежава свободна воля и се учи как да я използва. Разбира как работи кармата и как да я балансира. Знае за договорите на душите и за целите на въплъщението. Душата от 4-то измерение е способна да взаимодейства с души от 3-то измерение. 5-то измерение. Това е раят. Това е първия план, в който ще намерим блаженство, произлизащо от златиста светлина. Тази светлина обгръща всичко. Няма нощ, само златиста светлина. Тук вдишвате звук. Музика е навсякъде. Живеем в светлинно излъчване. Каквото и да поискаме, се случва на мига. Вече не се налага да се освобождаваме от биологичната обвивка, защото имаме етерно тяло от светлина. Формата ни става безполова. Нашето тяло е от светлина, често е с хуманоидна форма, както и на Земята, но сме свободни да го променяме. В следващите измерения приемаме формата на кълбо от светлина или звездно същество. В 5-то измерение няма болка, няма остаряване. Съществува голяма любов към всичко и към всеки. Има сътрудничество. Фокусът е върху обучението и изцелението на другите, както и върху изследването на Вселената. Тук не съществува понятието време. Всички реалности от 3-то и 4-то измерение се възприемат като протичащо сега. Пътят на душите. Измерения. 6-то измерение. Не се подава на словесно описание, защото думите не могат да опишат как ние, уверени в това, че сме различни от растенията и вятъра, можем да бъдем едновременно в единство с тях и в същото време да съхраним своята неповторимост и различие. 6-то измерение е врата към 7-то. Каквото човек усети и познае като реалност, това и ще стане. Ние се превръщаме в богове сътворци, в самата мисъл, в самия живот, в светлина, всъщност и съвкупност от всичко, което е. Тук възприемаме себе си като чиста кристална светлина. 7-мо измерение. Това е съвкупност от мисъл. Тук понятието измерение вече не съществува. Ставаме цялото вътрешно знание, всички мисли. Тук духът е събрал мисълта в центъра и е станал самия център, в неговата форма и безкрайност. Основата, която дава началото на целия живот. И тази мисъл, в която се превръщаме, ще подхранва и разширява съзнанието на целия живот. Спектърът ни толкова ще се разшири, че чувството ни ще обхване всичко, което съществува. Всяка една душа може един ден да достигне до там. Това е
Божественото свръхсъзнание. Тук душата фрагмент се съединява с Висшият Аз. Всяка душа извършва безкрайни издигания и спускания по спиралата на еволюцията. Душите пътешестват по безкрайните стълби на мирозданието. И всяка избира дали ще се отдели от източника или ще се завърне обратно към него. Някои автори говорят за 12 измерения и много поднива на всяко от тях, но аз ще спра тук. Целият този път на развитие и усъвършенстване е път на връщане на опита и мъдростта на душата към първоизточника Бог.